Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви представим един нов автомобил на българският пазар, който определено се радва на сериозен интерес не само в нашата страна, но в цяла Европа, в целия свят. Става дума за Kia Sportage, четвъртото поколение на тази кола се появи през 2015 година и заради забележителния си дизайн, добрите характеристики и на предишните три генерации, както и определено атрактивните цени, колата се радва на подчертан интерес. Sportage започва на българския пазар с цена от 37 960 лева в най-семплата бензинова версия, която е 1,6 литра с 132 конски сили, само с предно предаване. Варианта, който ние взехме за тест, е по-силната версия на автомобила с бензинов двигател, 177 конски сили, с задвижване 4x4, модерна система за прехвърляне на усилието между предната и задната ос и с забележителна 7-степена автоматична предавателна кутия. Като версията, която ние тествахме, е с цена от 62 960 лева. Оборудването е много добро, с висококачествена уредба с 8 високоговорителя, 320 вата, с кожен салон и всичко останало, което човек очаква вече в един добре оборудван и обзаведен автомобил от типа SUV. Дизеловите версии са две, дволитрови, с 136 конски сили и 185 конски сили. Дизайна на колата, както и повечето нови модели на Kia, прави много добро впечатление с тази тигрова муцуна, както определят стилистите оформлението на Kia през последните години. Колата просто има един много динамичен и в същото време силен и елегантен вид, когато се появи на пътя. Фаровете са също с едно добро излъчване на модела, а като удобства, колата е по-добра от гледна точка на това, че примерно багажния обем е нараснал от 465 литра в предишното поколение на 505 литра. Като цяло Sportage е с 4 см по-дълъг спрямо предишното поколение, но вътре в салона колата се усеща малко по-голяма в сравнение с онова, което имаше в предишните поколения. Обобщавайки информацията за начина на каране на автомобила, който е приятен, без да има някакви, кой знае какви особени характеристики в поведението на автомобила, човек изпитва едно усещане за спокойствие и комфорт, което се допълва от многото модерни електронни системи, които подпомагат водача. Включително има система за паркиране на колата самостоятелно, така както това става модерно при много голяма част от автомобилите, дори в средния клас. 8-инчовия дисплей дава информация за всичко това, което се случва в автомобила, както и разбира се информация за навигацията, а камерата за паркиране назад също има своето изображение именно върху него. Оборудването специално на нашия тестов автомобил GT с 19-цоловите джанти, с изчистените елементи на интериора, които придават допълнителна спортна жилка в цялото усещане на колата е добро. И общо взето, завършвайки така представянето на автомобила, можем да кажем, че за Kia подобен тип продукти биха могли да донесат единствено и само позитиви. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други модели, които ще ви представяме.